Сега ще включим Тодор Младенов, изпълнителен директор на София Тех Парк. Здравейте и ви благодаря, че приехте поканата ни. Здравейте, благодаря за поредната покана. Господин Младенов, две общини в България вече забраниха временно изграждането на 5G мрежите, а в София Тех Парк вие имахте планове за изграждане на 5G лаборатория. Как ще коментирате тези притеснения в Балчик и Мездра? Това, което мога да споделя с вас и с вашите зрители, разбира се, не е напълно професионалния поглед към цялата тази технология, а именно, тъй като това, което трябва да разберем и което трябва да знаем за, може би, за ползите пак и за евентуалните влияния на 5G технологията, трябва да дойдат преди всичко специалистите и мисля, че е въпрос на много малко време това да се случи. За мен това, което е по-интересно обаче и това, което бих искал да коментираме е следното, че безспорно на базата на информацията, която имаме, всичките нови технологии, развитието на най-технологичните индустрии, каквито са биоинформатиката, геномиката, автомобилостроението, ако щете, автономното придвижване, технологиите, които касаят развитието на нашите градове като умни градове, са невъзможни, ако нямаме ново поколение на мобилна комуникация. Така че от тази гледна точка, според мен, има да се извърви още малко път, има да се извършат още доста изследвания, които да дадат най-точната картина от гледна точка на влиянието върху околната среда и върху хората, но аз смятам, че в момента се извърши изключително сериозна работа, нали, както в световен мащаб, така и включително и при нас в нашата страна, така че това предстои да стане ясно. Какво се случи с 5G лабораторията, която беше планирана на територията на София Тех Парк? Ами ние успяхме в рамките на изминалата вече година, 2020 година, успяхме да структурираме екип, успяхме да направим част от първите стъпки, които са необходими, за да разработим пилотната платформа за тази лаборатория. Правим вече първи опити, първи изследвания, така че работим, нали, и то с добро темпо. Смятам, че 2021 година наистина ще имаме интересни резултати. Нашата цел всъщност е да направим една мини платформа, нали, която е базирана на 5G технология, разбира се, нали, в сравнително малък мащаб, в която да успяваме да тестваме нови апликации, нови софтуерни разработки, така че в нашите условия, в нашата специфика, разбира се, по задания на български фирми, да се опитваме да даваме прогнози и да представяме как тези апликации биха се държали в една нова мобилна среда. Въпросът е при какви правила, стандарти и мерки за безопасност става изграждането на тази лаборатория? Към момента цялата тази технология на работа се разработва. Ние в момента това, което сме успели да направим, е да структурираме някои от необходимите софтуерни приложения, подчертавам софтуерни приложения, които ще бъдат част от технологиите, които ще се използват и които, разбира се, ще бъдат базирани след това на 5G връзката. Да ви насоча към цялостното развитие на София Тех Парк. Каква беше 2020 година за технологичния парк? Успяхте ли да привлечете нови компании там? Ами, ако трябва да отговоря с едно изречение, нали, то няма, нали, моята оценка няма да бъде по-различно от това, което казват почти всички компании, почти всички български компании. Годината беше изненадваща, никак не е лека, много предизвикателства, разполагахме със съвсем малко време и информация, за да можем да настроим екипите си и начина на работа си към новите условия. Извън всичко това, нали, на всяка една компания, нали, включително и София Тех Парк, в тези непредвидими условия
се налагаше да предвиждаме и как интереса към нашите услуги, как ще се промени, дали би се намалил, да, или какво ново би трябвало да направим, за да може да запазим мащаба на това, което предлагаме като услуги. Имаше ли нови компании, имаше ли разширения, да, при съществуващите? На практика, нали, колкото и да е изненадващо, независимо от известната стагнация в икономическата среда и в България и в света, нали, ние успяхме с нашите ресурси, с услугите, които предлагаме, да привлечем няколко нови компании от различен калибър. Нали, нашия фокус, разбира се, са малките и средни предприятия, микромалките и средни предприятия. Към нашата инкубационна програма и услугите, които предлагаме, успяхме 5 компании да привлечеме. Дайте пример. С какво се занимавате? Компаниите, които, новите компании, които привлякохме, те са, има една от компаниите от Fintech център, сектора, имаме компания, която се занимава с разработване на нови хранителни продукти на базата на биологични добити хранителни съставки. Разбира се, имаме и една нова IT компания, така че имаме почти от цялото портфолио на високотехнологичния сектор малки компании. Надявам се пък също време това, което е интересно, нали, че някои от големите структури, които успяхме да привлечеме в края на 2018, на практика 2019 година и вече усилено те заработиха 2020 година, като Bosch, като Световна банка, те също развиха мащаба на тяхната дейност, така че и при тях проектите и развитието на екипите мисля, че върват с добър темп. Господин Младенов, което е добре и за парка като цяло. Кога ще заработи новият суперкомпютър в България, който ще бъде базиран в София Тех Парк? Новият суперкомпютър, аз ще използвам времето с няколко думи, само да разкажа през какви фази минаваме. В момента тече фазата на изграждане на самата сграда, тъй като, може, не знам дали е известно, нали, на обществеността, на практика той ще бъде поместен в една изцяло нова, модерна, специализирана сграда с специални изисквания и с специални системи, които да приемат такова сложно и такова отговорно съоръжение, какво ще бъде тази високоскоростна компютърна система. В момента изграждаме тази сграда, тя физически ще бъде с всичките системи, ще бъде готова до края на март, след което успоредно с това вече имаме избран изпълнител, който на практика ще изгради суперкомпютърната система. Това е световно известна компания Atos, френска компания, мултинационална компания, така че тя е производител на системата. След края на април започват доставките и инсталацията на самата система и това ще отнема около 2 месеца, за да бъде инсталирана и оживена, тествана и най-важното, което е да бъдат обучен нашия персонал. Интересът на бизнеса към стария суперкомпютър беше сравнително нисък. Сега какъв е към новият? Към новия със сигурност интереса ще бъде най-искрен и най-виден тогава, когато наистина представим възможностите в пълна степен на новата система. От началото на тази година ние ще започнем, разбира се, след като вече знаем напълно конкретните параметри, възможностите на компютърната система, заедно и в колаборация и с структурата на Европейската комисия EuroHPC, ние ще започнем масирана кампания, с която да представим възможностите за използване на тази система. Така че аз смятам, че те първо предстоят, нали, истинските контакти, истинското представяне на възможностите, които ще даде тази наистина много съвременна на европейско и до голяма степен на световно ниво инфраструктура, като нашите цели са наистина тази инфраструктура да бъде полезна в няколко направления. Ще си позволя да ги спомена. Това, откъдето едната посока е това, с което част от вашия въпрос.
би ли могла тя да бъде полезна за, за българската индустрия? Да, разбира се, ще бъде полезна. Ние наистина очакваме да предизвикаме интереса на голям брой български компании, които наистина навлизат и се дигитализират, така че да могат голяма част от техните услуги, нови продукти, да могат да ги модулират, да могат да ги изчисляват или прогнозират, използвайки много висока изчислителна мощност. В същото време известна част от машинното време ще бъде предоставено и на български, но не само и на европейски изследователи, които да могат безвъзмездно да реализират или да тестват свои продукти и проекти на тази машина. И не на последно място, но също е много мащабна възможност, която ще имаме, работейки с тази инфраструктура, е съвместно с EuroHPC да работим наистина по много сериозни европейски проекти, които са свързани с обработката на големи бази данни и големи изчисления. Така че това ще бъдат задачи, които в рамките на европейската мрежа да бъдат изпълнявани на българската машина. Благодаря ви много за това участие. Тодор Младенов, изпълнителен директор на София Тех Парк.